И какво са, хора? Аз съм Алекс БГ и днес снимам в Street PvP. И това е четвърти епизод от нашата поредица в сървъра. И сега тук съм на една стройка, която един фъра направи. Значи сега ще ви я покажа от високо. Значи това е някакъв човек, в смисъл някакъв скин. А това тук е сърце и тук пише Street PvP. Като цяло, да, доста яко се е получило. Това е скина на оунера на сървъра. И да, в днешния епизод съм приготвил една томбола, нали, защото доста се развих напоследък този сървър и просто реших да направя една томбола, с която, ако не сте развити, да мога да ви помогна по някакъв начин, нали, за по-бързо развитие в сървъра. И да, като цяло, за да се запишете за томболата, пишете само запис, и вашия ник в сървъра и скайпа ви, за да мога да се свържа с вас. И ще изтегля и една резерва за всеки случай, нали, ако победителите не си вземат играта до 48 часа, нали, резервата ще я получи. И така, да, като цяло нека започнем с томболата и да, това е като цяло, нали, томболата. Това са 9 фулсета, Protection 4, Unbreaking 3, има и смеска, като цяло не съм ги подреждал. Ето виждате, всичко е фул, няма Protection тройки. Фул мечове, 9 фулсета с 9 фул меча, Sharpness 5, 3 фул аксата, общо 6, 20 кия и един стак легове. Да имате, ако ходите на PvP. И като цяло, да, записвайте се за томболата. Значи, така още един път повтарям, не е нужно да се абонирате, просто трябва да харесате клипа и да се запишете. Също така, аз ще реша на колко, нали, записали се ще я изтегля и мисля, че за около най-вероятно една седмица ще я изтегля. Така че записвайте се, най-вероятно другата седмица в понеделник ще я изтегля. И да, хора, записвайте се за томболата и чао!